И заради хора днес ще играем на 99 дни в гората и в тази игра трябва да спасиме 3 деца, които са отвлечени от един елен. Аз съм Янис и да започваме. И тук е до мене моя братовчет. Първо трябва да отсечем дървото, за да поддържаме огъня на 100% и да се Добре. Чакай малко да го... Дай да тръгваме, да намериме нещо просто за въглища. Трябват ни фенерчета първо и по-добри брадви и турби. Тук има дърва на куп. Янис, я тук има чест гора. Къде? То ми свети. Къде? Те са два, бе. Не, ще са два. Чакай, само да го направя. Готово вече, а още пуша от малко. Супер. Тук има още един. Къде има още един? Тук. Дето съм аз. Дето самолета, бе. Брат, какви си глупости, бе. Как може, бе? Брати, мене вчера те не спаваше. Дай ли на своя чест, дето са падна хубавата брадва. Да не има хубавата бичка, поне. Копия! Той е силно. Да. Не е лост. Много да ги биеме с него. Ти вътре провери ли в това? Има ли нещо? Да, проверих на нещо. Те ще казваш, че си не провери. Как да не има? Револвер. Как ти бе? Къща? Сорт. Шкаф. Хайде. Беги към лагерче. О, тук има хубав чест. Тук има цепарен. Вземе. Ще взема ламарини тук. Хубавата Къде е болта? Янис, искаш ли? Дай ми. На лагера ще. Не да правиш това. Не мога. Не може. Къде си? Това там има хубаво дърво. Има патрони за револвер. Намери детето. Едното дете в пещерата го намери. Намери по пещерата. Охо. Дай да разимаш и да запомня. Да, бе. Животни света не е. Да, бе. Къде е дървата? Брат, добре. Бота, сложи го в Къде е това. брат, вземи? Да, бе. Да сме добри. Дай сега първия да има. Тихо. Да, бе. Само не трябва по-голема турбичка. Бе, сега разбира, че ми се нависите. Я сека по две. Събори две. Добре. Ара да идем на там. За детето. Аре. Чек само да става. Имаш ли карак на заека? Ние не сме убивали зайци. Нищо. Давайте. Не може спидрънват да не си изхъбиш това после, ако на вас спират. Добре, давай. Не, бе, брат, той ще ви не Друтна си копията. Това късват няма не филм. Дай, тук има един блок, дай да го пробием. Чекай, остай го. Не има смисъл, само те сваля. Като не сваливаш. Има въглища в гроб. Интересно. Бре, тук има и сука досадни влаци. Ето през нас има някакво често да разказвам. Тея въг. Отворила той често. Най-да, хубави са. Ама помощ! Брат, помощ! Къде е? Айде, такава мечка. Братче. Ще умра. Брат, тук има някакъв чест, трябва хубав елемент. Ба, знам къде има вълки там. Има мечка голяма.
Абе, брат, немате ли си работа, бе? Оставите ме, бе. Какво тъпо се? Фирлен? Не. Бронежилетка. Къде е? От честа. Къде е това често? Там Дено викаш, че е хубав. Да, бе. Да, бе. Чакай, визе, той имаше на тия стрелци. Я се промъкна. Радио. Брат! Yes. Често в туалетни. Махам се, брат. Нема, сега вълци, няма Брат. друга работа. Къде са тези туалетни дори? Не, бе, много съм тъп, бе. И кой ли си, бе, човек? На лагера, на лагера. Не, бе, че съм не отваря. Бензин, брат. Всичкото е най-хубаво. Че хубаво ли е? Хубаво, ако искаш да поддържаш огън. Вземи по път, уби някакъв заед, нещо. Да, брат, не е като ма ясно, бе. Се ще направя. Не си тачка, не съм изкорва. Тук че е бензин. Добре. Да наказат. Се Бе, ще... брат, вчера така брат да ми даде да се свири, брат. Цъках му. Тя така, същата. В момента правя ограждение с рафтове. Ето, сега хора ще видите историята. Елена тук е убил вълк. И това. На следващия ден ще има още от историята. Значи, само компаса да го сложа. Ще го сложа тук до това. Не да направиш легло да спиме или? Не. Лего само за хилване. И има едно лего, дето е буквално безполезно. За 5 болта си не прави. То това е regular bed. То това е за... като... Това лего, като си го купиш и... Като умреш... То не като умреш, като на малко животи стъпиш върху него такива. Хубаво е. Обаче друго са... Old bed. Това е тъпо. Има мап. Ще сторя мап. Имаме карта. Ще сложа. Супер. Виж тук се вижда къде сме. Нещо друго. Значи това сме ние. И ни показа къде сме ходили, къде не. Но там не сме ходили. Виж, тук е едното дете. Ради. Харе. Би трябвало да е така. Мане ще не вземе нищо да един. О, не съм. Его. Тук ли? Дай ще ръшнем всички вълци, ще ги убием. Дай. Един по един. Дай, един по един. Първи убит. Взимай му месото, не, взимай му месото. Вземи го ти. Взема го, че... Браво, много добре. Много добре справя. Само да не умрим. Вай колко месо, брат. Ето го ключа. Бързо, отключвай. Чакай да Бързо го взема. чакай. Как да го отключа? Просто го мушкаш. Слизай. Я събирам месото. Ето ми трябва, брат. Готово. Тук е. Събирай го. Аз ще ида да оставя месото в лагера. Има и чест обаче. Да, и аз ще ида да го отворя сега. Има ли как да се спавнат още вълци? Има как. Има. Майда. Събирай яденето отвънка. Точно. You are hungry. Демек. Ще умре. Кина? Ще умра. Окей. Гладен съм. Ври, месо има отвънка яко. Брат, това месо ми сваля от живота, ама ще го ям за такова. Може и сурово да го ям, ама...
Добре, едното дете е готово. Бензин ми даде на мене, супер. Отивам да го оставя към лагера. Въй! Изпусна детето. Намираме. В лагера има много пържоли, остави ми някаква коша да изберат, като съм на малко. Няма да имам. Има много пържоли. Готово. Първото дете е готово. Ам той си направи къщичка и... Его, другото дете Ай, се. бензин даже иска да пара, бе. Другото дете. Къде? На 718 метра. Максни лагера и... Да вървим към него. Чай на картата. Вижда ли се? Това е максимум, бе. Браво, бе. Напис. Вижда се къде е другото май. Чекай. На хиксовете не сме ходили дето. Да, не се показва дето е въобще. Трябва да идем да разширим мапа. Има чест, дето аз не съм отворил. Има друг чест в къща. Дай ще да обиколим, ако искаш. То вечер ли? Не. Не е вечер. Не е вечер. Добре. Още не е. Виж, ще се казва вишка за фенери. Погледни първо помощ. Не мога, брат, далеч съм. Трябва съм готова, бабо, ако искаш. Добре, И ще да сипаме. дадем друго, а? Не, сипаме.